Рим е домакин на най-големия плувен турнир в Европа. 10 българи скачат смело в басейна във Вечния град. Подкрепете българското плуване. Ние сме готови. За да напишат история и за да ни направят горди. На Европейското първенство ще бъдем заедно. Гледайте шампионата от 11 до 17 август по БНТ 3.